Не така, аз за това се очудих вчера, като въпроси. Да. Ами, благодаря ви много за времето, което ще ни отделите, за да споделите с нас вашата практика, свързана с работата ви в учебно-тренировъчните фирми на Националната финансово-стопанска гимназия. Преди да започнем с въпросите, бих искала да помоля всяка една от вас да се представи и да ни разкажете нещо за вас като опит и дейност, която извършвате в училището и в тези учебно-тренировъчни фирми. Кой се представя? Виж как всеки сочи друг. Казвам се Татяна Търнева и съм учител по икономически предмети в гимназията от 1988 година. Колкото изтряскащо да звучи. Първите учебни фирми получавам план в училище са от 1997 година и аз от тогава съм ръководител на така. Да. Като съм водила 3-4 от и сега съществуващите учебни фирми. Да. А вие? Аз съм Елия Русева, преподавам икономически дисциплини в гимназията повече от 20 години. Ръководител съм на такива учебни фирми, на учебно-тренировъчно предприятие Амброзия и на учебно-тренировъчно предприятие Спектра. После може да ни разкажете повече за тях. Да. Кой с какво се занимава. Благодаря ви. А вие? Здравейте! Горанка Недева. От самото начало на въвеждането на тази форма на обучение в България, може да се каже, учебно-тренировъчна фирма съм. Първата учебно-тренировъчна фирма е създадена в 15-та гимназия в България, не само в България, но и в Източна Европа. И ние се гордеем с това, защото от нашето училище след това се мултиплицира в цялата страна и вече няма професионална гимназия, която да няма учебно-тренировъчна фирма или така нареченото тренировъчно предприятие в момента. Аз съм ръководител на 2 учебни фирми, учебно-тренировъчна фирма София и Наслада. Госпожо Търнева, а вие ръководите ли фирми сега? Да, фиеста за организиране на тържества. Предмета на дейност. Да. И тя е създадена в 1997 година и до сега не е променена. Да. Ами, може ли да ни разкажете малко повече за това как са организирани тези учебно-тренировъчни фирми, как се избира фокуса на фирмата, в който да се работи, какви са основните продукти и услуги, които предоставят тези фирми? Предмета на дейност се избира от учениците още в 10-ти клас, тъй като учебното предприятие, както сега е в учебния план, е в 11-ти клас. Така че в 10-ти клас те се подготвят за работа в учебната фирма, запознати се с възможностите, в смисъл знаят кои са действащите в момента учебни предприятия, но имат възможност да изберат и друг предмет на дейност, ако тези, които сега не ги устроят. Така че техен избор. Да. Могат да изберат абсолютно всичко, тъй като работата в учебното предприятие е като в едно реално действащо предприятие с малка разлика, че няма реални пари, няма реални стоки. Но нямат ограничение каква стока ще продават, произвеждат. И тези учебно-тренировъчни фирми се регистрират всяка година или Тези, които са съществуващите и се предават на следващия випуск, само се пререгистрират в Центъра на учебните фирми в България, а новосъздадените започват регистрацията от начало. Да.